Няма вече кой да дава пари за изкуство и за култура. Няма да оставим културата, няма страшно. Зек! Какво става? Няма се плаши, да ето го застана на работа, значи три телевизии има пари. Купуй, бе, купуй! Чекай малко. Основната криза, която преживях, и то беше, че държавата се оттегли като цяло от културата. Все пак държавата винаги е стояла. Независимо приеме или не приеме това, което беше и което ставаше, държавата като цяло стоеше зад културата. В момент ние нямахме тая подкрепа, която имаше по-рано. Ние имахме една много мощна музейна и галерийна мрежа. Всъщност тези 25 години са един пустош за нашето галерийно дело. Това, което е създадено, всъщност това излезе или навън, или в някои частни колекции, но то не е в институциите, в които така формират едно по-трайно отношение към културата. Значението, което се отделяше на културата и значението, което сега се отделя, то е не обидно, то е извън всякаква нормална мерка за развитието на културата в една държава. Други сили, икономически интереси, политически комплекси днес качили търсят своя реванш. През 1993 статистиката беше страшна. 97% от филмовите дейци бяха безработни. Аз също. Няколко години се опитах да правя частен бизнес с видеофилми, но нямах собствена техника и затова се налагаше да я взимам под наем и накрая финансово не се получаваха нещата. След време започнах бизнес на тая борса, Булгарпот. Продавах консерви. 95-та година тък му бяха закрили Булгарпот и складовете на консервните комбинати из България пръщяха от стока, а нямаше кой да я докарат до София. Тук в София имаше глад. Така отблизо се сблъсках с всички тия неща, за които вестите пишеха. Рекет, мутри, много неща преживях. Един ден в един вестник излезе интервю с мен. Отгоре имаше голямо заглавие. Някогашният рицар безбройно продава консерви. И спомням, дъщеря ми беше на 10 години тогава. И ми каза, тате, е много обидно така. Са те писали, че продаваш консерви. Не можах ли да те пишат, че си търговец или нещо по-така? Консерви, вика, звучи много обидно. Беше малко и не разбираше, че няма нищо обидно, като се трудиш. За съжаление, на държавно ниво, чалгата и на медийно, чалгата се превърна в институция. И моята съпруга, която е учителка по български език, не може да научи децата на питат ли ме да е зората, тази хубава песен, защото те отговарят шап на патката главата. И затова са виновни спонсорите на прехода. Чалгата не се е раждала. Тя не се роди. Тя си беше. България е силно балканска страна в основите си. Тя има зад културната си идентичност един ориенталски фон, който ние много често изпускаме от поглед. Чалгата, тя почива именно на този ориенталски фон. Тя дава един радикално либерален модел, който е съчетан с един дълготраен етнически източен фон. И тоя микс попада някъде в центъра на българската душа. Тоест, това е такъв един народен хедонизъм. Така че тя не е била създавана с специална цел. Тя просто там си беше и тя беше много искана. Просто се намериха хора, които разбраха това и успяха да капитализират върху него. Автентичният фон не е рок-н-рол. Рок-н-рол е някакъв изолиран клуб по големите градове. Всичко останало, реално, го влече към чалгата и затова тя съществува. Културата зависи сега много повече от парите, от хората, които имат пари, а в известен смисъл много повече зависи и от публиката. Последното, впрочем, е правилно и така и би трябвало да бъде. След това отворих магазин.
като ставаш 4:30 или 5 часа, отиваш до фурната да вземеш горещия хляб, да го вкараш в магазина, като отвориш сутринта и влязат клиентите, мирише на топъл хляб. Беше много романтично, но много трудно. И в края на краищата фалирах не защото не се трудех, а просто отвориха до мене магазин от голяма верига. Но поне ми остана така утехата, че се борих до последно. Опитах се и за добро или за лошо се върнах в телевизията. Правих репортаж за едни хлебари, които цяла вечер месят хляб в една малка хлебарница в София. Млади момчета на по 25 години. Те ще продължават да правят това, докато знаят, че има някой, който харесва хляба и докато те вярват, че този хляб, който правят с квас, е по-здравословен от другия. Всъщност, ние сме поколение, което няма много надежда и не очаква, че следващия ден ще е по-хубав от днешния. Може би просто трябва продължаваме да работим, да правим или да търсим това, в което има смисъл, докато вярваме, че то има смисъл. То се отнася не само за писане, отнася се за всяка човешка дейност. Ако човек прави баници, меси хляб, ако не вижда смисъл, няма защо да го прави. Всяка форма на културата, или поне така е било през вековете до този момент, е всъщност отсяване, което проистича от някакви натрупвания на произведени в общността. Колкото повече кино, толкова повече добро кино. За да произвеждаш, за да имаш кинопродукция или да имаш театрална продукция, музикална или литературна, ти трябва да имаш общност, която стимулира, чрез четене, да кажем, литературата, като изолира все по-доброто. Тук кинообщността реално се занимава с битови спорове, на кого да осигури работа, респективно прехрана. И тъй като много хора има там, кризата е много голяма. Значи, нашето кино през 70-те, 80-те години имаше значителни успехи в това, което ние наричахме на времето малкия филм, миграционната тема. Този филм успя през определени битови сюжети с недомлъвки да каже неща нелицеприятни за властта и за ситуацията, но без да се подложи на открита репресия. След като стана промяната, водещите ни режисьори, които много бяха задълбали в тази естетика, не можаха да се освободят от нея. Те останаха привързани към тази ситуация на недомлъвката и двусмислицата на едно битово критикарство, което трябва символично да прерасне в някаква по-голяма теза. Ще си позволя да цитирам Азарян, който казваше, като го питаха защо прави толкова много български пиеси, той каза ми, защото аз съм арменец, те за мен са чужди пиеси. Но той така казваше следното, това беше негова констатация. Казваше, изключително талантливи драматурзи, но не могат да надскочат дребнотемието. Много злободневие в пиесите, много малко общочовешки теми. Тоест на него много му се искаше някакси да надскочи българската драматургия, нашето родно ежедневие да се занимава с едни по-големи проблеми, по-големи теми. Това му липсваше, но той много обичаше тази драматургия и много български пиеси я поставя. Съгласен ли сте с тезата, че у нас през тези 25 години култура се правеше на инат и въпреки всичко? Ами не, не съм съгласен. Това е една така романтическа митология на самооправдаването, как да кажа, или самозадоволството. Всеки човек се смята изначално надарен и изначално неправдан от държавата. Тоест това е едно много удобно извинение за много хора, че ето видите ли, ние всъщност сме всички родени ужасно талантливи, но не се реализираме поради факта, че държавата ни изоставила. Това е такъв тип социалистическо мислене, в което живота не се третира като мое собствено задължение, а се третира като очакване да бъде снисходено от някакви институции, за да можем ние да се реализираме. Този тип самооправдание всъщност води до леност.
За създаване на така наречения български Лувър също се говори от 20-ти на години, не от днес. Министър Рашидов активира европейски пари за строежа. Министър Стоянович попита с какво ще го напълним този Лувър. След няколко месеца каза, до година го откриваме. И през юни 2014 сложи табелка с заслужили дейци на БГ Лувъра. По-точно квадрат 500 срещу паметника на Васил Левски. Добре, че междувременно в зората на 21 век не успяха да продадат сградата за турски хотел. Темите се търкалят от четвърт век, с или без скандали. Само законът за авторско право се роди бързо и стои неумолим. Просто Западът ни притисна заради собствените си творци. А студентите, бъдещите творци, и в началото и в края на този четвърт век показаха, че свободата е тяхна. Те са свежата енергия срещу политическото лицемерие. Те протестираха и през бурното лято на 2013. Аз мисля, че целият свят се крепи на едно качествено малцинство. Познавам хора, които свират на улицата и са страхотни автори на песни. Познавам млади групи, които свират в гаражи и правят кавери на световни групи и собствена продукция. И слава Богу, има един голям подем в българския рок-н-рол. Всъщност това, за това не обичам комунизма. Аз нямам реституция, нямам, не участвам в приватизация, не съм пострадал от комунизма, нямам близки роднини пострадали. Но те ме спряха от този живот. Живота на рок фестивала. Лям. Това е. Сега обаче тук се случват много интересни фестивали. Панир на книгата, пълно с народ. Театри пълни. Като влезеш в бензиностанция, чалга дисковете са в краката и струват по лев 2. Край. Умря тая работа. Няма как да продължи. Все пак България е обърната към широкия, свободен свят и там са други критериите, други взаимоотношенията, други концертите.